Ако имаш бизнес, искаш да растеш в социалните мрежи, много е вероятно да си чувал за това, че ти можеш да си купиш или да си платиш за повече израстване. Като, например, във Facebook можеш да платиш по легален начин за Facebook реклама, за да следват повече хора. Можеш да си платиш по нелегален начин, можеш да си платиш по нелегален начин за Instagram да следват повече хора. И тук има един голям проблем. Тъй като имаме клиент, който го прави това нещо. Той се бори за цифрите. Съвсем наскоро направихме друго видео, в което говорихме за фейк инфлуенсерите, за фалшивите инфлуенсери. И днес иска да говоря за бизнесите, които решават да правят същите трикове, които правят фалшивите инфлуенсери, и да обясня защо е абсолютно безсмислено. Значи, първо, ако ти имаш бизнес, целта ти, маркетинг цел, е хората да знаят за съществуването на твоя бизнес, първо да разбереш, че съществуваш, нали? Има някаква логика. Второто нещо, да ти вярват. И трето нещо, да продаваш. Окей. Ако ти си купуваш последователи, за да създадеш някакъв имидж, примерно да речем в Instagram, защото е в момента нашумялата платформа. И между другото напълно вярвам, че е една от най-добрите. Купуваш за някакви последователи, плащаш за това, за да могат хората да видят, че имаш хикс на брой, нали, последователи. Какво се случва тогава обаче? Как работи алгоритма на социалните мрежи? Алгоритма на социалните мрежи си казва: окей, този човек има 100% последователи, които могат да са 5, могат да са 50, 500, 5000 или 5 милиона последователи. Няма значение. Това са 100%. Когато този човек или бизнес публикува една снимка, да речем, и я харесат, примерно имаш, за да бъде по-лесно изчислението, имаш 100 последователя, това са 100%. Публикуваш една снимка, видят я 30 и я харесат 2, ей, това измерване го прави алгоритма. От 100% 30% я виждат, 2 я харесват. Какво прави тогава алгоритма? Не я показва на повече. Ако от 30 20 я харесат или реагират по някакъв начин, напишат някакъв коментар, ще покажа на още 50. И вече стигаш до 80%. Това са примерни цифри, но така работи с тези пропорции. Хубаво, обаче ако наистина огромен процент от твоите последователи харесват тази снимка, тази публикация или каквото и да е, започва да я показва на много други хора, които те не те следват и не те познават. Или иначе казано, можеш да достигнеш reach или достигане на не 100% от аудиторията, можеш да стигнеш до 300%, до 500%, до 1000% от реалната ти аудитория. Как? Много просто. Прави нещата добре. Ако ти си купил някакви последователи във Facebook или в Instagram, тези хора не са истински. Това са просто измислени акаунти, които са създадени конкретно за да следват хора срещу заплащане. Те не скролват да гледат тези снимки и ако скролват, дори още по-зле, ще са ги видели и няма да са кликнали на тях. Какво се случва тогава? От 100% от твоите последователи, снимките ти ще видят 2%, от тях 0,01% ще кликнат върху нея и алгоритма казва: така ли става? Значи на никой не му е интересна тази снимка. Защо тогава да я показваме на другите? Нали като я покажем, хората ще затворят апликацията, ще излязат от сайта. Ние искаме да са в сайта, за да им показваме реклами и да печелим. Това казва алгоритма, това казва социалната мрежа. Обаче, ти с твоята публикация изглежда все едно си изключително скучен и безинтересен за твоите последователи. Естествено, защото те нямат никакъв интерес, защото не са истински. И какво става? Ти си платил за фалшиви последователи, публикуваш нещо, то не достига до никой и си казваш: абе, това нещо куца, чакай да платя за реклама да достигнем до повече хора. И там влизаш в другия водовъртеж, глупав, в който нямаш никаква представа какъв таргетинг да направиш и просто даваш буст, подсилване, да го видят много хора. Кои са тия хора? Кои са тия хора? И любимото ми, за един ден. Рекламата за един ден е абсолютна глупост. Няма да навлизам в детайли защо. Просто е абсолютно неефективна.
технически е неефективна. Няма значение доколко човека стига. Просто е неефективна. Другото нещо. Чакай малко. Ти до сега си изхарчил колко пари? Първо за да купиш фалшиви последователи, след това да направиш реклама, която не е ефективна, в края на месеца ти на плюс ли си или на минус? После ще кажеш, от тия социални мрежи няма никакъв смисъл. Или пък, както ми се случва, понякога идва някой потенциален клиент и казва, направих това и това и това, не работи, искам да ви плащам вие да го правите. Аз казвам, моля, ние такова нещо не правим. Това не е бизнесен. Ние нито купуваме, нито продаваме последователи, нито реклами, нищо такова. Ние създаваме съдържание и стратегия за това как по органичен начин всичко това да работи. По органичен начин, за да може да работи наистина и да излиза наистина изгодно. Ама не, ама аз искам, защото тук така, като направя за реклама е така и тук вкарах едни пари, така, така, така. Чакай малко. Значи, ти си допуснал грешка, резултата е проблем, искаш да дойдеш при нас, да не платиш, за да допуснем същата грешка, очаквайки различен резултат. Не става. Просто не става. Така че, ако ти имаш бизнес, ако искаш да се развиваш в социалните мрежи, помисли от какво се интересуват и от какво имат нужда твоите потенциални клиенти. Създай това съдържание. За пореден път ти казвам, е това нещо, което аз правя в момента. Създавам съдържание за моите потенциални клиенти. Ти направи същото. Да не ти пука дали имаш 2 последователя в Instagram или 7 в Facebook. Ако ти правиш нещата правилно, алгоритма на социалната мрежа ще направи така, че ти да успееш. Защото ако ти успееш, те успяват. Ако си мислиш само за трикове, ти гарантирам, че един ден ще дойдеш при нас или ще отидеш при някой друг и не, че просто няма да искам да работя с тебе. Аз ще кажа, няма смисъл. Защото това, което си постигнал, вече няма оправия. Защото ти си писан. Разбираш ли? Писан си там. Този акаунт, тази Facebook страница създава безинтересно съдържание, не достига до никого това съдържание, така че от сега нататък няма да го показваме на никой, защото ние като Facebook губим пари от това нещо. Ей, това е цялата работа. Помисли си и ми задай някакви въпроси, ако имаш, за това как работи, как не работи и какви методи да използваш. С удоволствие ще направя друго видео, ако имаш някакъв конкретен въпрос и ако особено ако много хора задават този въпрос, за да го направим по-интересно и да мога да ви дам някаква истинска стойност. Така че това е от нас за днес. До следващия път и не забравяйте да се абонирате и особено да споделите това видео, не просто да го споделите, да го споделите с някой ваш познат, който може би има нужда да знае това. Това беше всичко. До следващия път.